Добър вечер, скъпи гости и приятели! Можем да си позволим да ви наречем приятели, защото обединявайки ни тази кауза ни прави такива. Наше удоволствие е тази вечер да водим това събитие. Ще ми партнира прекрасната Ани, аплодисменти за нея. Добър вечер и от мен. За мен е огромно удоволствие да ви представя Ира. Аплодисменти! За всеки човек, обичаш музиката, е ясно кой е Майкъл Джексън и каква основополагаща роля има неговото творчество в съвременната музика. Може би не всеки обаче е запознат с това каква огромна част от живота си той отдава на благотворителност. Ето защо това събитие е толкова добра комбинация. Концерт трибют, отбелязващ 10 годишнината от смъртта на краля на попа, средствата от който ще бъдат дарени за лечението на борещата се с лимфом на Ходжкин и Велина Тачина. Всички вие, които сте тук, освен че подавате ръка на Ивето, в този труден момент ще станете свидетели и на емблематичните песни и танци на краля на попа, изпълнени от едни от най-талантливите български артисти. Искаме да изказвам благодарности на нашите партньори, които отбодадоха ръка на Ивето в този момент. Това са Максимум Скулс в лицето на Антония Калайджан. Бурни аплодисменти. И клиниката, в която протича лечението на Ивето, университетска болница Гази Осман Паша в Истанбул. И сега ви предлагаме да видим кратко видео за всички, които не са запознати с историята на Ивето. Страшно е да оценят живота ти два пъти, но още по-страшно е да не можеш да си го позволиш. Живота е безценен, а Ивето иска да го изживее пълноценно. Нека и дарим живот. Ивелина е едно усмихнато и позитивно момиче, което обича разходките сред природата, мечтае да създаде семейство и да се радва на живота. Но в началото на 2017 година съдбата и изпраща изпитания. Ивелина загърва приятелите си, работата и започва битка с коварната болест – лимфом на Ходжкин. Започва лечението си в България, но след 6 курса химиотерапия и 3 месеца почивка получава рецидив. Решението е трансплантация на костен мозък. На 5 юли 2018 година трансплантацията беше извършена в Турция и болестта овладяна, но съдбата пак не се смилява над нея и остава едно образование. Лекуващият ти лекар назначава таргетна терапия, която тя започва на 8 октомври 2018 година. Резултатът не закъснява, но тъй като остават активни ракови клетки, за да влезне в ремисия, трябва да завърши лечението с 16 курса. Сумата, която остава да се събере за лечението и в чужбина е 90 000 лева. Голяма и непосилна за Ивелина и нейното семейство. Затова ви молим, който има възможност, нека подкрепи Ивето, за да завърши успешно лечението си. Вие дарявате не само надежда, а и живот.
Човек и не пожела това да бъде включено в сценария. Мисля, че заслужава много бурни аплодисменти още веднъж. Това е нашия организатор на събитието. Той направи всичко възможно и невъзможно това събитие да се случи днес и сега. Аплодисменти за него. Благодарим за Стефани. Всички ние, повярвайте ми, точно това правим. Подаряваме надежда на Ивето. Тук е момента да споменем още, че до сцената има кутии. Ние ги наричаме кутиите на надеждата, където всеки по своя собствена преценка може да дари още парички. Само искаме да ви кажем още нещо. Преди 3 седмици в град Бобошево, читалището, е бил организиран концерт, скромен благотворителен концерт за Ивето, където населението по официални данни е 1221 души. Оттам са се събрали почти 12 000 лева. Аплодисменти за това. За следващото изпълнение на сцената ще излязат две много талантливи момичета. Възпитанички на Art Voice Center, с вокален педагог Ева Палакова. Те ще изпълнят I Want You Back и Ben. Те са Елица и Гелина.
Jackson 5 с една песен от 1969 година. Представяме ви Who is Loving You и... Люба Илиева! Браво! Yeah.
А след Люба Илиева идва ред на още едни представители на Пловдив. Това е най-голямата школа в града за хип-хоп танци с хореографка Лина Гаева. Те са подготвили за вас атрактивен танц по музиката от песента They Don't Care About Us. Дами и господа, The Center! Wow. Специално на нашата сцена, песента е позната на всички, но ще бъде представена в по-различен акустичен вариант. You're not alone и... Цецо Куше! Давай, Цецо! Ей, добър вечер! Ей, има някой дет ме познава, здравей! Аплодисменти за този човек там горе! Много си готин! Аз сега се представам, участвах в гласа на България, участвах в гласа на България, мисля, че 2016 година. Ако сте ме гледали, супер, ако не сте ме гледали, още по-добре. Аз също нямаше да гледам, ако не бях участвал. Много се радвам, че има толкова много хора, които искат да подкрепят тази добра, страхотна кауза за Евелина. И когато сме заедно, когато сме всички, може да направим да имаме успех в това, към което сме се насочили. Така че аплодисменти и за вас, аплодисменти и за Степан, който даде много от себе си, за да се случи този концерт на това място. И между другото,
Не знам дали знаете какво се случва отзад бекстейджа, обаче пада голям масаж. И така, абсолютно и тя може да каже, масажа от мен, след концерта може да дойдете при мен, ще ви направя масаж, разбира се няма да бъде вече безплатно. Всички пари от масажа ще отидат за каузата, така че после след концерта при мен и да се насладим на тая хубава песен на Майкъл Джексън. Another day is gone, I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why. Did you have to go and leave my world so cold? And every day I sit and ask myself, how deep sleep lay. Someone whispers in my ears and say, you are not alone, I need you. Don't find a way that I'm here to stay, but you are not alone, I'm here with you. Don't be far apart, always in my heart, but you're not alone. Just the other night, I thought I heard it cry, asking me to come, leave my world so cold. I can hear your prayers, your burdens I will be bear. But first I need your hand, and forever can begin. Every day I sit and ask myself, how deep is the grave? Someone whispers in my ears and say, that you are not alone, I'm here with you. Don't you far away, I'm here to say, you never said goodbye. Someone tell me why, did you have to go, leave my world so cold, you were not alone. Те са гласовити, те са интересни, те са различни и те са четири. Те са Compact Voices с песента Liberian Girl. Let me read.
Следващият изпълнител ни е познат от четвърти сезон на Гласа на България. Не, той не ни е просто познат. Той направи фурор и накара журито и публиката да онемеят от изпълнението му. Дами и господа, Мери Ин Да Мирър и Никола Константинов! It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turned up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the street, not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle top, and a one-man store. They follow each other on the wing to know, 'cause they got nowhere to go. That's why I want you to know. Сцената са едни истински верни фенове на Майкъл, останали такива през годините въпреки всички и всичко. Освен талантливи певци, те са и талантливи танцори. Песента Beat It ще представят нашите Майкъл и Джанет Джаксън, Ани и Сергей.
поле за изява. Там тя показа своя талант, характер, индивидуалност и лично отношение към музиката, които я доведоха до финала само на крачка от победата. Доведоха я и до нашата сцена тази вечер, където ще изпълни за вас Stranger in Moscow. Уважаеми гости, Виктория Динкова! Like stranger in Moscow, Lord have mercy.
личното отношение към песента, която представяш и към нейния титулярен изпълнител е много важно за това как и колко ще въздействаш върху публиката. Изпълнителят, който ще поканим на сцената, определено има отношение към Майкъл Джексън и то от дете, защото му е огромен фен. Преминала като фурия през X-Factor 2015-та, дами и господа, The Way You Make Me Feel и Тели Цончева! Bye.
още един изпълнител на X Factor Family, сезон 2013. Тя натрупа доста опит след формата, изкарвайки един успешен и изпълнен с хитове период в Deep Zone. Отскоро е самостоятелен артист, а синглите Deja Vu и Рай набират популярност. Скъпи приятели, Наина Георгиева и песента Give It To Me! She does it runs you back to me. I've spent a lifetime looking for someone. Don't try to understand me. Just simply do the things I say. Love is a feeling. Give it when I want it. Cause I'm on fire. Quench my desire. Questions why? It seems you get your kicks from hurting me. Don't try to understand me, because your words just aren't enough. Love is a feeling, give it when I want it. Cause I'm on fire. Funky Miracle, а други като един от участниците на Гласа на България. Истината е, че той е един от най-добрите мъжки вокали в България.
Дами и господа, Симеон Желязков с песента Pretty Young Thing. Този ми харесва повече. Окей. Добър вечер, дами и господа, аз съм Симеон Желязков, както вече разбрахте, и сега ще се позабавляваме малко, ако позволите, разбира се. Goes like this. Where did you come from, baby? You, baby, I'm tender burning. You got to be. Shall I need your sugar? Fly with me. Don't you know now is the perfect time when we can hit the light just to make it right in the night. Hit the loving phase. Let me take you to the max. I want to love you. Pretty young thing, you need some loving. Turn the loving. You, baby, tender running, you got to be. Spark on fire, honey, need you, come set me free. Don't you know now is the perfect time when we can make it right just to see the light in the night. It's the loving days. I'm giving it all that I got. I want to love you. Pretty young thing, you need some loving. Готови сте да повтаряте с мен. Много е лесно, много е забавно. Окей, да пробваме. Сен! Pretty young things, repeat after me. I say na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Сен! Na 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 na. I say na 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 na. Oh yeah. Na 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 na. Имитаторът Миро Крумо и изпълнителите Сергей и Ани Върдевариан. Аплодисменти!
the dark. And at the moonlight, I see a sight that almost stops your heart. You try to scream, but terror takes the sound before you make it. And you start to freeze, as someone looks you right between the eyes. You're paralyzed, 'cause this is с изпълнението Earth Song! Ooh.
just a glimpse beyond the stars. And now I don't know where we are, although I know we dreamed it как да не излезна да кажа поне две приказки за вас. Ако трябва да съм честен, очаквах наистина да напълним киното, не заради друга, а заради Ивито. Иви, съжалявам, това е максимума, което можах аз да направя. Между другото, може би е много удачна тази униформа, с която съм. Защото през последните два, всъщност три месеца, се борих, борих война, битка с бюрокрация, администрация, с всяка една спънка, която излизаше отново, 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 отново за организацията на всичко това. Аз никога не съм организирал нищо подобно, това ми е за пръв път и може би ще е за последен, защото точно 8 кг ослабнах последните два месеца, но... Аплодисментите са изцяло за вас. Между другото, може да не сме напълнили киното, но вие тук всичките сте с много големи сърца. Благодаря ви. Много ви благодаря наистина. Дълбок поклон за вас. Света е такъв, какъвто... Между другото, имаше хора, които ми казваха, ти си луд. Не, не, ти си ненормален. Къде си тръгнал, бе? Кой си ти да правиш концерт? Ой, благотворителен! Пълен провал! Пълен провал! Къде си ти? Кой си ти? Искам да им кажа на всички да дойдат и да видят тези хора с големи сърца. Защото аз успях. Джексън се почувствах, венки излизах. Мисълта ми беше, че светът е такъв, какъвто го направим. Защото ние сме светът. И следващата песен, която завършва концерт с нея, се казва We Are The World. Аплодисменти за останалата част от детски хора. Детска тупка, отгадайте. Те ще изпълнят тази уникална песен We Are The World. И още веднъж много благодаря на всеки един от вас. За мен е огромно удоволствие и огромна чест, че удостоихте това, което аз надявам се, че успях да направя за 3 месеца. Благодаря.